Сега само искам да видите каква разлика правите ни свещи. Моторът е напълно студен, от няколко часа стои отпред. Напълно студен, изобщо не съм го палил, доста по-равномерно работи. Аз така не го помня да е бил даже като го взех. Наистина не очаквах така разлика да направят едни свещи. Никакво прекъсване, е напълно студен, наистина. Определено се заслужаваше днес деня да бъде посветен на смяна на свещи, въздушен филтър и четкодържател. Обясна какво съм правил днес. Първо най-важното, защото не го правих сам. Знам, че баща ми ще гледа. Баща ми, благодаря ти за помощта днес. Наистина мотора е съвсем различен. Не очаквах аз да е само от едни свещи, както каза ти. Оказа се за пореден път прав. Даже няма нужда от синхронизация на карбуратори и така нататък. Той просто се върви по съвсем различен начин. Днес накратко сменихме въздушният филтър на мотора, четирите свещи и в стартера четкодържателя. Той е цяло такова метално с две четки, естествено, защото мотора съвсем беше спрял да пали. Ще сложа и някакви снимки там да видите старите свещи за какво става въпрос, в какво състояние бяха. Сега ще изляза към слънчев бряг, малко извън градско. Просто искам да проверя или на по-висока скорост, на по-висок оборот, как работи. I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my wrist. I'm breathing in the chemicals. Welcome to the new age. Welcome to the new age.
Различен. Аз като го купих не беше така. Наистина не съм очаквал, че едни свещи могат да създадат такъв проблем и във вървението и след като се сменят да направят такава разлика. Това просто е нереално. Аз издавах между другото само за един тест драйв да му направя, да видя как върви. Не знам, може да се повтарям за не знам кой път, но съм изключително впечатлен. Просто толкова спокоен и така да работи равномерно, не съм очаквал противни свещи. Браво! Е, така мога да се разхождам. Е, да. Тъмалячета нямах абсолютно никакви намерения днеска да снимам, но като се заиграхме да баща ми, ми дойде желание за един тест драйв и към всякото клуба. Ето, ще обясня какво съм правил, какво сме правили днес. И ще покараме така малко едно кръгче, да запиша нещо да уча. Отново невероятна продукция. Знам, че сте впечатлени, няма... Може да харесате клипа, но ми е пределно ясно, че ви харесва. Просто тази продукция, която получавате от мен, на друго място няма да намерите. На най-високо ниво, на 3 месеца веднъж е така импровизирано клипче, но сега в това ми е чара на канала. Тапан стран, сега се опитам вече след като мотора е добре, малко по-сериозно и време е, мисля, че ще имам повече свободно, понеже май месец ми беше наистина доста ангажиран в работата ми. Все пак, трябва да се работи. Сега юни-юли би трябвало да съм по-свободен, да видим, мисля, ах, какво са направили, много жалко. Но сега вече като работи нормално, мога да съм спокойно да си карам из квартала, и светна ми лампата на бензина. Сега да отида после ли? Отрелен въе и въобще ето сега като го пусна на място работи наистина много добре. Ало, браво! Много съм доволен. Това нещо го знаех и въобще нямаше да се занимавам, а то цялата работа, защото това не са милиони. Надявам се, нали, да ви е пределно ясно, че тук не говорим изобщо за проблема, че е във финансова гледна точка. Говорим за част 100 лева и труд 100 лева, ако бях хочел да го направя. Говорим за изключителен мързел от моя страна за пореден път. Да говорим за изключителен мързел, да отида да го заведа и се сещам всеки път. Аз един месец този мотор го бутах на палене, защото едната четка беше останала. Как да ви обясня, ако знаете за какво става въпрос, стартера и четки и така нататък, ще ви е пределно ясно. Едната четка беше останала в положение навътре, нямаше контакт и мотора не падеше. Един месец вместо да го закарам, защото на мен ми е пределно ясно горе-долу какво е станало, вместо да го закарам, въпреки че правим три пъти стартер, но това е отделна тема, аз бутам и се сещам, че трябва да отиде този мотор някъде на ремонт, след като се кача да го карам. Аз чакай, сега не мога да свикна с колко кога да тръгвам. Друг път тръгвам с повече, кога се тръгва едно такова леко по-рязко, после трябва да върна гъста, после да му подам пак газ. Повечко, наистина не мога да го карам равномерно, сега ти първо ще се уча нов мотор. Чай, че много се набря в този тъстър, да не вземе нищо да реши да прави странни маневри. Но и сега извън град, като карах, просто той изобщо не се замисля на никакви обороти в момента, в който му дам газ и мотора си тръгва. Се замисля, а долу ще е затворено най-вероятно.
щом пътят е в ремонт. Но нищо не пречи от им да видим. Така, какво трябва да казвам? Обичам да си бърникам някакви работи, защото аз самия се уча. Баща ми е изключително кадърен човек. Абсолютно всичко съм сигурен, че може да направи сам. И опитвам се горе-долу покрай него да науча някакви неща. Пък и наистина специално по мотора ми доставя някакво удоволствие да бърникам разни глупости. Примерно маслото сам се сменя, антифризи, са свещи, филтри, такива, нали, най-основните елементарни неща. Наистина е много равномерно работи. Аз съм потресен колко спокоен е мотора и съвсем леко като му давам газ, тръгва много по-плавно. Просто наистина не очаквах. Не очаквах да е от едни свещи това, този проблем. Все си мислех, че ще направи разлика, но нали, очаквах, че след това, след този тест драйв ще си кажа по-добре, но утре ще го закарам да ми направят синхронни почиства на карбураторите, но сега не мисля да го пусна, той работи перфектно. Въпреки че не знам, се поинтересувам в интернет, то пак има на колко километра трябва да се правят тия работи. Няма какво да ме мързи, така малко по-сериозно трябва да се хвана с тия неща, защото не бива, все още съм млад мъж на средна възраст, не бива така да ме мързи за някакви неща, които си за мен и ме касаят лично. Ходя бутам, и хора бутам като някакъв тотален олигофренд, казвам ви. Този мотор, защото нещо съм го бутал, защото като го бутна и се паля и вече му станах толкова добър, че ми трябва 2 метра и е готов. И имах така миналия сезон 2 месеца бутах, оправях го, до края зона нямаше проблем. С този сезон пак 1 месец бутах и сега пак го оправях. Да видим другия сезон, дали не е другия, наистина вече се надявам да не е този мотор. Въпреки сега, че имам купувач, но просто на пазара са някакви нормални цени, не знам дали сте разглеждали мотори. Не ми се дава 10 000 за 2,5 единица. Не. Тук може би ще сложа края, после като едитвам, защото и това е много трудно, защото излизам без никакъв сценарий и става един хаос. И после като се има да събирам, не искате да сте на мое място. Та, благодаря ви за вниманието. Харесайте клипа, абонирайте се за канала. Това са стандартните ютубърски неща, които трябва да ги кажа, за да се почувствам и аз ютубър. Абонирайте се, какво и сега хора ще спра, без да се преценява, че просто трябва да бутам. Наистина, сега къде съм ме докарал с тази моторетка, че вече и това ми прави такова удоволствие. Не, тук ще спра да на тази перичица да пушам. Благодаря ви за вниманието, чао и до следващият път!